Ще говорим как действа съдебната система и как оправят, как мачкат неговото дело. И как е подведен под член от наказателния кодекс, който предвижда далече по-низко наказание от този, който би трябвало да бъде квалифицирано неговото престъпно деяние. Умишлено, сега ще кажа името на въпросния прокурор, защото, както многократно съм казвал, че за всяко решение, за всяко антибългарско решение, за всяко незаконно решение има и три имена и адрес. Това е окръжния прокурор на Кърджали. Само секунда. Ще ви кажа точното му име. С въпросния е квалифицирал деянието и като умишлено е пропуснал факта, че освен причиняването на смърт на детето, има и причиняване на телесни повреди на двамата му родители. Пропускането на този факт квалифицира деянието в далече по-леко и се подвежда под съвсем различна алинея от наказателния кодекс. Сега ще ви обясня каква е точно разликата между двете разпоредби от наказателния кодекс и къде е разковничето, което използват прокурорите, послушните прокурори в окръжна прокуратура в Кърджали, за да оправят техния благодетел явно, който сигурно им е дал добър армаган, и за да промачкат делото. Сега, ето, стигаме до член 343 от наказателния кодекс, където в момента, според прокуратурата, деянието е квалифицирано по член 343, алинея, няма да ви занимавам с алинея, защото има хора, които не са тесни специалисти в правната наука, но сега ще ви обясня каква е разликата. Този член, по който е, привлечен като обвиняем Лютви Местан, става въпрос, когато е причинена само смърт, не само, една смърт, от чрез по непредпазливост, при управление на моторно превозно средство и чрез нарушаване на правилата на движение. Нарушаването на правилата на движение е ясно, не спиране на знак стоп. Лютви Местан е управлявал лично моторното превозно средство. По непредпазливост предполагаме причинено смъртта. И квалификацията, ако беше причинена една смърт, т.е. ако само детето беше починало, но родителите му не бяха пратени в болницата с телесни повреди, тогава деянието би се квалифицирало по този член. Т.е. това е член 343, алинея 1, буква В. Но в този случай има. В този случай е пропуснато факта, че с деянието са причинени телесни повреди на двамата родители. По този член, в който е повдигнато обвинение в момента, дори не е повдигнато, той просто е привлечен като обвиняем, се предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години. Като прокурорът дори не е квалифицирал деянието като особено тежък случай, тъй като за мен и за всички това е един особено тежък случай, причиняване на смърт на 6-месечно бебе и вкарване на и двамата родители са в тежко състояние в болницата в Кърджали. Деянието е особено тежко и с изключителна обществена опасност, както и с оглед на обществената опасност на дееца, който е политическо лице, който би трябвало да дава пример на гражданите за спазване на законите, които те гласуват лично. Тук говорим също и може да се говори и за изключителна обществена опасност на дееца. В случая, след като е пропуснат факта умишлено, че с деянието са причинени телесни повреди, освен смъртта на детето, на бебето са причинени телесни повреди на майката и на бащата. В случая, в алинея 3 на член 343 от наказателния кодекс, става въпрос, ако деянието е извършено в пияно състояние след употреба на наркотични вещества или техни налози, от него е настъпила телесна повреда или смърт на повече от едно лице. Тоест, в случая, след като имаме настъпила смърт и телесна повреда на още двама човека, със сигурност деянието следва да бъде квалифицирано по член 343, алинея 3 от наказателния кодекс. И в буква
в буква Б, когато е причинена смърт, лишаването от свобода е от 3 до 15 години. А в особено тежки случаи, лишаване от свобода от 5 до 20 години. Тоест, в случая с това умишлено пропускане на прокурора да извърши задълженията си и да квалифицира деянието съгласно закона, защото по непредпазливост е причинена не само смъртта на бебето, ами е причинена и е са причинени и телесни повреди на още две лица, деянието е следвало да бъде квалифицирано по алинея 3 от наказателния кодекс, което се предвижда при общия случай от 3 до 15 години, а не от 2 до 6 години. В случай, когато имаме наказание предвидено в закона, когато е от 2 до 6 години, както е квалифицирано неправилно към настоящия момент от окръжния прокурор на Кърджали, това лесно може да се мине под минималния предел, може да се постанови присъда до 3 години, която, разбира се, ще бъде не само, че може, но и аз съм абсолютно убеден, че ще бъде отложена, т.е. ще бъде постановено едно условно наказание. Докато когато имаме член, който предвижда лишаване от свобода от 3 до 15 години, т.е. най-долната граница на тази разпоредба е 3 години лишаване от свобода, т.е. в най-лекия случай, ако той получи 3 години лишаване от свобода, само тогава той би могла да бъде условна. Ако той получи повече от 3 години лишаване от свобода, т.е. над минималния размер на наказанието, при всички положения тази присъда следва да бъде ефективна, защото наказание до 3 години лишаване от свобода единствено може да бъде отлагано. Наказание, което е над 3 години лишаване от свобода, не може да бъде отлагано като условно. В настоящия случай прокурорите просто умишлено не изпълняват задължението си и по този начин отварят вратата за една условна присъда на Лютви Местан, който със сигурност заслужава ефективно наказание за причиняване на смърт на 6-месечно бебе. Да не говорим и за моралната страна на въпроса. Моралната страна на въпроса е доста ясна за всички, защото самия господин Местан каза, че той не чувства вина. Разбира се, дори да не е вярно, че не е спрял на знак стоп, което е абсолютна лъжа, защото всички знаем, че всички видяхме местоположението на катастрофата и как той се включва в главен път от републиканската мрежа, където е имало знак стоп, той е трябвало да спре, да се огледа и да премине. Няма как той да е бил спрял, да се е огледал, да е тръгнал и да се е блъснал и да е изхвърлил колата на 200 метра и да е убил бебе на 6 месеца и двамата му родители да са в болницата. Няма как просто това да се случи. Но дори и това да не е вярно. Когато си убил 6-месечно бебе, когато си отнел един човешки живот, който те първа навлиза в живота, който дори не е навлязал в живот, който още не е осъзнал, още не е проговорил бебето. Най-малкото моралната част на страна, моралната страна на въпроса, няма как да не изпитваш вина. Аз, ако ми се случи такова нещо, дори да не съм аз виновен, дори мен да съм босна, но от тази катастрофа да са причинени такива вреди, няма как да не се чувствам виновен. Всеки би трябвало да се чувства виновен. Самия факт, че неговата кола е станала причина за смъртта на това ли бебе, морала, ако той беше морален човек, за какъвто той твърди и какъвто със сигурност не е, следваше той да понесе политическата си отговорност, да подаде оставка, защото това представлява политическата отговорност, и да понесе моралната отговорност. Да, най-малкото да си посиби главата с пепел и да спре да говори и да бълва клевети по адреса на пострадалото семейство, което той е почерни от преди няколко дни. Това е което мога да кажа по делото на Лютви Местан. Умишлено деянието е преквалифицирано в по-лек състав от наказателния кодекс, незаконно, незаконосъобразно, в нарушение на материалния закон, в нарушение на съдебната практика. Неговото деяние е квалифицирано. Дори в случая няма и място за никакво тълкуване,
след като има достатъчно съдебна практика по въпроса и когато с деянието е настъпила телесна повреда или смърт на повече от едно лице, тогава деянието се квалифицира по алинея 3, когато се предвижда от наказание лишаване от свобода от 3 до 15 години. Или при от особено тежки случаи от 5 до 20 години. А в случая неговото деяние е квалифицирано незаконосъобразно, в по-леко, което предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години, дори не е квалифицирано като особено тежък случай. И това отваря вратичен за една условна присъда, което съм абсолютно убеден, че дори да се стигне до осъдителна присъда, тя ще е условна, след като деянието му е преквалифицирано. Деянието му е преквалифицирано в престъпление, което предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години, което лесно би била постановена присъда под 3 години, която ще бъде отложена с абсолютна сигурност за мен. Чух от прокурора на окръжния прокурор на Кърджали, който се спомена, че все още се водило разследване и едва ли не можело да излезе виновен водача на другия автомобил. Всички гледахте видеото, всички гледахте снимките на мястото на катастрофата, виждате къде е разположението на автомобила на Лютви Местан, виждате къде е изхвърлена колата от пътя на пострадалото семейство. И за всичко, да, разбира се, член 55 от наказателния кодекс, може да Александър Александров, отговарям, член 55 е само при многобройни или изключително смекчаващи вината обстоятелства, когато и най-лекото предвидено наказание в закона може да ще се окаже прекалено тежко. В случая този член не би трябвало да намира приложение, тъй като в настоящия случай нямаме никакви многобройни, камо ли пък многобройни смекчаващи вината обстоятелства, още по-малко да имаме изключително смекчаващи вината обстоятелства, нито пък най-малкото предвидено наказание в закона може да се окаже тежко за Лютви Местан. След като деянието е прекалено тежко, обществената опасност на дееца също е голяма и следва дори да бъде квалифицирано като особено тежък случай. Аз, ако при правилно приложение на закона, трябва да се приложи алинея 3, наказание от 3 до 15 години лишаване от свобода и да се приложи член 54 от наказателния кодекс, където наказанието да бъде определено между най-долния и най-горния размер от предвидено от наказателния кодекс, а не по член 55, при който се минава под минимума. Само при многобройни изключителни смекчаващи вината обстоятелства и когато лекото предвидено в закона наказание ще се окаже прекалено тежко. В случая не следва да бъде прилаган този член.